най-бързите начини да откриете разликата между оригиналния и китайския часовник. Днес ще бъде Rolex Daytona Panda. За да не мислите много дълго време как да го направите, съм ви измислил един вариант, който е изключително елементарен. Взимате един магнит и с магнита веднага автоматично ви показва, че качеството на веригата тук не е това, което трябва да бъде. Не е нужно да сте уникален специалист. Разбира се, веришките са консуматив и могат да бъдат купени от магазин и сменени, затова не винаги това е единственото. Затова ще задълбавам в детайли какво трябва да гледате, къде трябва да внимавате и разбира се, пак трябва да имате предвид, че измамниците не спът и е хубаво да имате доверие на един часовникар, с който работите или продавач на часовници. Задната страна на часовника, те са абсолютно идентични, качеството на материалите е сходно, затова външни белези трудно може да се открият кой е истински и кой не е. Финиша на материалите е абсолютно идентичен. При добра полировка и желание от някои повечето пъти ги носят надрани, да имитират това, че те са наносени, така че това също затруднява правилния оглед. Ако загледате в външния вид, разбира се вече имаме разлика в шрифтовете на циферблата. Ако задълбавам ето тук, шрифта на малките индекси се различава доста. Стрелки и големи индекси отвън са абсолютно идентични, но първото нещо, което може да забележите са малките индекси и най-вече качеството на безела. При вече отворените часовници се забелязват истинските разлики в смисъл да дадете 30 000 и 1000 долара. Задния капак е штампован, докато на репликата е на лазер. След това финиша на материала и на частите е с очи-изваждаща разлика. Ще им трябват още дълги години да могат да направят перфектния клонинг, но за съжаление функционалността и даже някои компоненти от механизма са взаимно заменяеми, което прави за съжаление огромен проблем в бъдеще. Купувате си втора употреба часовник, дали някой в него не е сложил китайски компоненти, това може да го каже само часовникар, с който вие работите. Най-големият проблем, който възможен, е, че целият този механизъм може да влезне в китайския корпус и съответно обратно. Параметрите на механизма, височина, диаметър са абсолютно съвместими. Част от детайлите на китайския часовник могат да сложат на оригиналния и да функционират. Затова в бъдеще трябва да сте изключително внимателни, когато купувате подобен тип часовник, да бъде детайлно огледан дали всички компоненти в него са истински. За съжаление, също така има много фирми, които предлагат еквивалентни части, които еквивалентни части са всъщност тези китайски компоненти. И в невъзможността си някои сервизи да намерят оригинални части, поставят тези части във вашия часовник, но вие си купувате уж оригинален, който половината детайли в него или част от тях са китайско производство. От пръв поглед балансът се вижда, че е различен. Това е първото нещо, което дава информация, че този механизъм е неоригинален. Това дълго време ще им е необходимо да го направят правилно. Поне в следващите 5 години не виждам технология, която ще може да излезне. Но всички останали компоненти вече доста добре се доближават до финиша на Rolex, за съжаление. Всички винтове са взаимно заменяеми. Лостове, цялата система от автоматните колела. Много колеги, за съжаление, използват еквивалентните части на автоматната система в обслужването на Дейтоната. А някой каже ли ви прекалено ниска цена за обслужването на този часовник, имайте предвид, че той ще използва компоненти от фалшивия часовник. Той няма как да сложи оригинални резервни части от Rolex за цена от 500 лева. Това е невъзможно, освен ако не ги е крал. Дебелината на корпуса, коронката, бутоните са абсолютно идентични, даже с един и същи грамаж. Следователно всички тези външни компоненти не трябва по никакъв начин да ви залъгват. За съжаление има възможност да се купи нов циферблат оригинален от някъде и да бъде сложен. Но най-честият проблем, който е възможен, от злато и стомана Daytona се взима механизма и се слага в китайския корпус и се продава като истински часовник, уж без документи. Трябва да сте изключително внимателни. Също така в момента се предлага на пазара фалшиви ролексови карти за около 250 евро. Така че за вас идва ето този часовник с оригинален механизъм вътре на Rolex, уж карта на Rolex, и вие смятате, че сте взели един оригинален часовник, но той всъщност не е. И единственият вариант това нещо да бъде открито, че е проблематично, е когато часовника бъде отворен от човек, който разбира и започне да гледа в
детайлността на всеки един от компонентите. Съответно, фалшификацията се открива и става един специфичен проблем, който трябва да бъде решен по някой път некрасив начин. Затова бъдете много внимателни. Ние имаме начини да откриваме дали картата е оригинална или не. За съжаление, Rolex вече спря да дава отговори. Самите клиенти да пишат и да пращат снимки, никой няма да им отговори на customer service имейла. Затова трябва да се доверите на някой специалист, който това прави, за да сте абсолютно сигурни какво сте купили. Ако се доверите на нашите професионални услуги, може да се свържете с нас Telegram, Viber, WhatsApp, Instagram. Ние сме във всички социални мрежи и с драго сърце ще ви бъдем от полза. Но за съжаление, часовника трябва физически да дойде при нас, за да бъде огледан. Благодаря за вниманието.